Основният мотив за необходимостта от закриване е постоянното намаляване на броя на учениците заради отрицателни демографски тенденции. При нормативи от 1 до 4 клас минимум 16 ученика. При специални случаи могат да бъдат между 10 и 16 ученика. Ви зачитам в момента състоянието. Първи клас 12 ученика, втори клас 11 ученика, трети клас 5 ученика, четвърти клас 4 ученика, а от 5 до 7 включително минимума е 18 ученика. Ние имаме в 5 клас 11 ученика, в 6 клас 15 ученика, в 7 клас 13 ученика. Общо се водят 80 ученика, от които само 70 са в дневна форма на обучението, едно дете в индивидуална форма и 9 в самостоятелна форма. От тия 71 деца, или общо дори от 80 да кажем, 37 са пътуващи ученици от Босилковци, 3 деца от Пейчиново. И 30 няколко остават от гара Бяла. Освен това, ще бъдат нарушени принципите за равен достъп до качествено образование, се посочва още в докладната записка. Фокуса е децата. И става вече крещящо разминаване. Едни деца учат в топли стаи, хигиенични, с модерни гранитогрейси, които лесно се почистват, лесно се дезинфекцират, с все по-модерно оборудване. Примерно село Панов е едно от малкото от тая година иновативни училища вече си станало, които и Славейков, и Кирил и Методий имат и физкултурни салони, имат си, примерно имат си и собствени кухни Кирил и Методий. А на квартал Гара Бяла нямат една стаечка, една площадка, нямат нищо. И тук при мен са и бюджетите, примерно те идват при нас като справка за тая година, близо 90% или 315 000 от общо 365, по-точно 86, няколко процента, отиват единствено само за заплати и осигуровки. За капиталови разходи 0 лева. След като Общинския съвет в Бяла даде своето съгласие, кмета трябва да изготви и внесе писмено предложение до министъра на образованието за закриване на училището.